благословен да е Господ. Искам да говоря на една тема, тя е свързана с нашето призвание. Не знам колко от нас осъзнаваме, че ние не сме случайно тук на тая земя. И всеки един от нас се е родил с конкретна работа, конкретна задача, конкретно призвание, което да изпълни тук на тая земя. И четем още в книгата, и аз ще ви говоря за Божия човек Моисей, защото той беше един уникален пример за това, че Бог може да те призове да изпълниш уникална мисия, но е много важно да следваш Господа, за да може да изпълниш този план и тая мисия. Така че първото нещо, което искам да кажа тази вечер по тази тема е, че ти не си появил случайно на тая земя. Искам да ви кажа, че няма човек, който да се е появил случайно на тая земя. Всеки човек, който се ражда на тая земя, се ражда не само с знанието на Бога, не само с позволението на Бога, той се ражда с изричното благоволение от Бога. Защото всеки един от нас има мисия и има цел, която Господ е поставил още в утробата на майка му. Искам да видим първо книгата на пророк Иеремия, първата глава. Нещо, което Господ каза на самия пророк в петия стих. Преди да ти дам образ в корема, познах те. И преди да излезеш из утробата, осветих те. Поставих те за пророк на народите. Забележете, че тук се казва много ясно. Призива от Бога идва преди още да бъдем заченати, преди още да бъдем оформени. Така че нашият небесен баща е сложил призив върху всеки един от нас. И знаете ли какво съм установил? Установил съм, че човек е щастлив и човек се чувства пълноценен, когато изпълнява своя призив. По някой път ние бъркаме двете неща, призив и работа. Нека да кажем нещо много ясно. Работата е нещо, което работим, за да можем да се препитаваме, за да можем по някакъв начин да изкарваме парите си. Но призива е работата, която Господ ни е призвал да извършим. Така че ние може да имаме работа, която работим, и тя може да е различна от призива, която Господ има за нас. Но дълбоко вътре във всеки един от нас имаме призив, който никога не се променя. Говорейки за Божия народ Израел, апостол Павел в посланието към Римляните, 11 глава, ето един стих за призива в Новия Завет. В посланието към Римляните, 11 глава, 29 стих, говорейки за Божият народ Израел, апостол Павел казва нещо уникално, защото, там е записано следното, защото даровете и призванията от Бога са неотменими. Искам да ви кажа, че има дарове, които Бог влага в нас, още със самото ни раждане. От нас зависи как ще ги използваме. Искам да прочетем за това в Римляни 12 глава, в Новия Завет. Посланието към Римляните, 12 глава. Четвъртия стих надолу. Защото както имаме много части в едно тяло, а не всичките части имат същата служба, така и ние мнозината сме едно тяло в Христа, а сме части всеки от нас един на друг. И като имаме дарби, които се различават според дадената ни благодат, ако е пророчество,
нека пророкуваме съразмерно с вярата. Ако ни е служене, нека прилежаваме в служението. Ако някой получава, нека прилежава в получаването. Ако увещава, в увещаването. Който раздава, да раздава щедро. Който управлява, да управлява с усърдие. Който показва милост, да я показва доброволно. Амен. Изчетох ви 7 дара. И тези дарби, които изчетахме преди малко, някои наричат дарбите на Бог Отец. Защото това са дарове, които Бог влага в нас, още с самото ни раждане. И ние можем да използваме тия дарове за добро. Можем да използваме тия дарове и не за добро. Колко от нас сме съгласни, че Хитлер е имал дарбата да бъде лидер? Няма как да следва 21 милиона германци, па и не само германци, след това австрийци, толкова хора, без да имаш дарбата лидерство. Ето, лидерството, или тук е наречено управляване, но в други преводи, буквалният превод е също лидерство, или един, който води, един, който ръководи. Така че ти можеш да имаш дарбата лидерство, може да я употребиш за Бог, може и да не я употребиш за Бог. Тук има дарбата милосърдие. Има хора, имат такъв дар. Така че обърнете внимание тези неща. Служение, получаване, раздаване или щедрост, лидерство, милост, вяра, пророкуване. Знаете ли, че има хора, имат такъв дар, те казват, аз усещам в себе си нещо, което ще се случи. И това са невярващи хора. Просто те имат един усет вътре в себе си. Казват, аз знаех, че това нещо ще стане. Много често пъти тези хора, те не осъзнават, но те имат дарби вътре в себе си. Причината да споделям това нещо е да видите, че даровете, определени дарове, Библията говори и за други дарби. Тя говори и за дарбите на Святия Дух. Слово на знание, слово на мъдрост и така нататък, това са други дарби. Библията говори също и за дарове, за служение, апостол, пророк, евангелизатор, пастор, учител. Но тези дарове, които изборихме, тия 7 дара, те са Божият отпечатък във всеки един от нас. Обърни се до човека, до себе си и му кажи, Бог е сложил отпечатъка си върху теб. Амен. Сега обърнете се до другия и му кажете, приличаш на Бог, знаеш ли? Да, знам, че е смешно, така весело го казваме, но това е истината. Ние сме създани по Божия образ и Божия подобие. Знаете ли защо Библията ни казва, че ние сме шедьоври? Ефесяни 2 глава 10 стих казва, че ние сме Божии шедьоври, т.е. ние сме създадени уникални. Защо сме уникални? Защото нашата личност е уникална. Нашите дарби са уникални. Ето три неща, които искам да си запишете, които не могат да бъдат еднакви в хората. Личност. Твоята личност е уникална. Твоята личност е уникална. Твоите дарби са уникални. И твоя призив от Бога е уникален. Ето защо е важно да разбереме много, много, много бързо какви сме като личности, какъв е Божия отпечатък в нашия живот, какви дарби Бог е вложил вътре в нас и какво е призванието, което Господ ни е призвал да направим. Защото тези неща оформят уникалността на всеки един от нас. И
Толкова е чудесно, че можем да бъдем различни, с различни личности, различни дарби, различни призиви от Бога, но да бъдем заедно и по този начин изявяваме многообразието на Божията благодат. Аз ви казах, че искам да ви говоря за Божия човек Моисей. Можете да отворите заедно с мен в Изход 2 глава. Това просто беше във видение към това, че ние имаме призив от Бога. Този призив е от утробата на майка ни. Ние сме уникални. Божия призив към всеки един от нас е уникален. И често пъти във време, когато е тежко, Бог призовава хора, които да изпълнят Неговата воля. И така, какво означава името Моисей? Името Моисей означава извлечен от вода. И Моисей се роди при уникални обстоятелства. Всъщност, неговото положение беше много тежко. На нас, горе-долу, можем да си представим, нали, какво е било точно неговото положение, тъй като нашия народ, както Израилевия народ, знае какво означава да се подробства. Ние сме имали 500 години робство под османските турци, имали сме приблизително 200 години робство под византийците, така че ние знаем какво означава да си роб. Така че Моисей се роди в един дом, вижте първия стих, Изход 2 глава. В това време отиде някой си човек от Левиевия дом да взе за жена една от Левиевите жени, и жената зачна и роди син, и като видя, че беше красиво дете, кри го за 3 месеца. Но понеже не можеше вече да го крие, взе му рогозен ковчежец, намаза го с смола и катран, сложи детето в него и го положи в тръстиката при брега на реката. За кого говори тук Божието Слово? Говори за майката на Моисей. Искам да ви кажа, това е една смела жена. Колко от вас знаят как се казва майката на Моисей? Йохаведа. Йохаведа, добре. Баща му? Амрам. Добре, слава на Бога. И така, това беше една смела жена. Защо беше смела тая жена? Защото по това време израелтяните бяха роби, но не просто бяха роби. Фараона беше заповядал всяко момченце, което се ражда в Израел, да бъде принасено в жертва на главния бог, който е свързан с реката Нил. Така че те трябваше да бъдат хвърлени, живи, и по този начин да биват пожертвани. Нека да ви кажа, днеска дявола не се е променил. Днеска дявола също иска малките деца да бъдат хвърляни на него. Искам да ви кажа, че за голямо съжаление често пъти се случва това и днес. Родителите просто пожертват децата си и ги оставят на чуж Бог да ги владея. Със скръп имах преди известно време. Просто имах възможност да влезе в един дом. И видях детенцето застанало пред телевизора и го видях хванало там и джойстици ли играли, какво беше, не можах да разбира. И докато ние говорихме за Господа, то не се отдели от телевизора. Ето един от начините да сложиш детето си
на алтара. Защото ако оставим телевизора да възпитава нашите дете, то тогава всичките мръсоти и всичките глупости на дявола влизат директно в сърцето му. Не е ли по-добре едно дете да бъде в Божието присъствие? Или как мислите? Не е ли по-добре да хвалим Бога заедно? Не е ли по-добре това дете да идва в Божия дом? Много е лесно да го словиш пред телевизора, да му фръчеш там някаква игра. Много е лесно да му кажеш, ето заповядай. Но ще ти кажеш, дойде един ден, когато Бог ще ти търси отговорност като родител. Ти си вярваш човек, ходиш в Божия дом, а детето ти къде е? Ако детето ти не идва в Божия дом, аз ще ти кажа къде си го сложил. Не е по-различно от това, което фараона беше казал. Така ли? Фараона беше казал, всяко дете аз го искам принесено в жертва. И това беше една смела жена. Защо? Защо Йохаведа беше една смела жена? Тя не се оплаши от заповедта на фараона. Забележете, тя вярваше, че нейният син има бъдеще. Нещо важно, тя вярваше, че нейният син има призвание от Бога, което да изпълни. Амин. Тя вярваше и понеже вярваше, направи нещо. Нормалното нещо беше да застане и да каже, ами да, ето го и моето дете, фараона е заповядал и моето дете трябва да умре. Нормалното беше за нея, нали, да се оплаши и тя като другите и да каже, ето го детето, давам го в жертва. Обаче тя направи нещо корено различно. И искам да ви кажа, това можеш и да й коства живота. Затова казвам, че е смела жена. Защото ако фараона разбере какво Йохаведа е направила, той щеше да я отреже и нейната глава. Защото това е непокорство на фараона. От тази жена избра да се страхува повече от Бог, отколкото да се страхува от дявола, защото ние знаем, че силата, която седеше зад фараона, това беше дявола. Дявола иска децата ни, приятели, искам да ви го кажа тая вечер. Дявола иска следващото поколение. Това беше много хитър начин, много лукав начин израелтяните да нямат следващото поколение вярващи. Забелязвате ли го това нещо? Защото като няма момчета, момичетата трябваше да се женят за египтяни. И когато се женят за египтяни, искам да ви попитам на кой бог щяха да се кланят. На египетските богове. Точно така. Това беше много финна стратегия. Да няма следващо поколение, което да хвали Бога. Да няма следващо поколение, което да издига Господа. Благодаря на Бога за смелите жени, като Йохаведа. Бог да благослови такива жени. Тая жена направи нещо. Тя обаче вярваше. Искам да ви кажа, ние като родители вярваме ли, че нашите деца имат призив от Бога? Вярваме ли, че нашите внуци имат призив от Бога? Че Бог е сложил върху тях един отпечатък. Че Бог е сложил някаква мисия върху техния живот. И тук искам да ви кажа, ако ние го вярваме това, ние ще се молим, но не само ще се молим, ще направим нещо и нещо важно, няма да сложим децата и внуците на алтара на дявола. Амин. Но ще търсим начини тези деца да бъдат на алтара на Бога. Вие сте ни виждали тук да посвещаваме бебета, когато се роди дете и идваме, представяме го пред Бога. Вижте, в това нещо има невероятен духовен смисъл. Идеята е, ние посвещаваме благословение, Радо. Идеята е, че ние посвещаваме този човешки живот, го посвещаваме на Господа. И ние казваме, Господи, ето това дете, вземи го и го използвай. Аз останах шокиран от един от разказа на мисиомани, които ми разказаха веднъж, че когато се ражда мисиоманче, някъде ходжата е първия, който го поема в ръцете си. Останах шокиран от това нещо.
Чехочата е първия, който поема новороденото мюсюлманче, издига го пред Аллах и го посвещава на Аллах, за да бъде негов завинаги. Ето защо не е лесно един мюсюлманин да се обърне към Бога. Има духовно воюване. Той е бил посветен още от самото си раждане на Аллах, а това е силен демоничен дух. И затова има воюване, за да може един мюсюлманин да се обърне към Бога. Но сега връщам нашия разказ към това. Словото към това, че Йохаведа вярваше. Бог има бъдеще за моето дете. Бог има призив за моя син. Аз може да не го разбирам. Аз може да не го знам все още. Обаче Бог го има. Има бъдеще. Има надежда. Амен. Амен. И искам да ви кажа като родители, като дядовци, като баби. Това е много важно. Ако ние сме вярващи, да вярваме, че Бог има план. Бог има мисия. О, нашето дете може да е различно от другите. Нашето дете може не винаги да изпълнява нашите очаквания. Но по-важното е да изпълни Божиите очаквания. По-важното е от малко да го насочим, да се молим за него, да го благославяме и да направим всичко, което зависи от нас. То да служи на Господа. Забележете, като видя, че беше красиво дете, криво 3 месеца. Но понеже не можеше вече да го крие, взема рогозен ковчежец, намаза го с смола и катран, сложи детето в него, положи го в тръстиката при брега на реката. А сестра му стоеше отдалеч, за да види какво ще му се случи. И фараоновата дъщеря слезе да се окъпе в реката. Слугините й ходиха по брега на реката. И когато се гледа ковчежеца в тръстиката, тя прати слугинята си да го донесе, като го отвори, видя детето. И ето малкото плачеше и пожали го и каза, от еврейските деца е това. Тогава сестра му рече на фараоновата дъщеря, да отида ли да ти повикам доилка от еврейките, за да ти дои детето? И фараоновата дъщеря й рече, иди. И тъй момичето отиде да повика майката на детето. И фараоновата дъщеря й рече, вземи това дете, тъми го отдой и аз ще ти заплатя. И жената взе детето и го доеше. А когато порасна детето, донеси го на фараоновата дъщеря и то стана неин син и наименува го Моисей, извлечен от вода. Понеже каза тя, извляко го от водата. И така виждаме едно момче, което трябваше да умре. Защото много еврейски момчета бяха убити. Обаче то не само, че не умря. Бог направи така. Аз вярвам, че тая Йохаведа е била жена на молитва. Тя се е молила, тя си казала, Господи, аз искам бъдеще за моя син. Аз искам Твоята съдба да се изпълни за моя син. Тя е викала пред Бога. И когато четеме стиховете, някак си като че ли случайно покрай кочето, което беше пуснато, вижте, тя направи нещо, сложи го в едно коче и тя го пусна и какво и оставаше на Йохаведа, освен да се довери на Бог. И да каже, Господи, аз нямам власт върху сина ми, но ето, пускам го, оставям го в Твоите ръце. Лесно ли е да направиш това? Лесно ли е да откъснеш едно новородено дете от себе си? Лесно ли е на 3-месечно бебе просто да го пуснеш някъде с кошче, знаеки, че кошчето може да се обърне всеки един момент? Искам да ви кажа, че понякога ние се проваляме, защото ни е трудно да се доверим на Бога. Като че ли ние сме тия, които владеем, като че ли ние сме тия, които управляваме. Ама истината е, че Бог е този, който има суверенен контрол. Амен. И Йохаведа каза, Господи, какво мога да направя? Ето, слагам го в ковчето, пускам го по водата и ти изпълни волята си. Случайно, некой да е фараоновата дъщеря. Защо ли трябваше да е фараоновата дъщеря? Я да беше някоя друга жена,
Ще ви кажа, фараоновата дъщеря беше част от фараоновия дом. Тя имаше власт в Египет. Така че тя го взима, хареса го, разпозна, че това дете беше от еврейските деца. И аз вярвам, че ето къде е Божията намеса. Бог съкруши сърцето й. Отвори сърцето й, за да може да приеме Моисей като своя собствено дете. Защото нали всички осъзнаваме коя би била нормалната реакция. О, еврейско момче! Някой се е опитал да си спаси детето. Нормалната реакция или египетската мъдрост е много проста. Има човек, има проблем. Няма човек, няма проблем. Простичко е. И откъде го знаем това? От Моисей. Моисей беше възпитан в фараоновия дом. Когато порасна, излезе, видя, че един египтянин огнетяваше неговите братя и той отиде и уби египтяна. Ето това беше египетската мъдрост. Отиваш, има проблем. Убиваш човека и вече проблем няма. На това го бяха научили. Моисей, на египетската мъдрост. По това време беше така. Не изпълняваш фараоновата заповед и ми тогава, значи, плашеш с главата си. Но Бог отвори сърцето на фараоновата дъщеря. Тя прие Моисей като свое собствено дете. Нещо уникално. Точно в този момент Мириам се приближи. Мириам беше малко момиче. Била е някъде около 7-8 години. И тя отиде, приближи се при фараоновата дъщеря и каза: да ви намеря ли доилка? И фараоновата дъщеря се съгласи. Така че тя всъщност извика майка си. И Йохаведа можеше да кърми своето дете. И въпреки това обаче, кърменето не може да продължи цял живот. Въпреки това обаче, след като го откърми, Моисей беше предаден в ръката на фараона. Не се казва много в ръката на дъщерята на фараона. Не се казва много за това в Библията, как той е израснал. Но искам да видите нещо интересно, 11 стих. Все още сме в Исход, втората глава. А във времето, когато Моисей порасна, излезе при братята си и гледаше теглилата им, и видя някой си египтянин, че биеше един евреин, един от братята му. И като поразгледа насам натам, видя, че няма никой, уби египтянина и го скрива в пясъка. Ето това искам да ви кажа. Египетската мъдрост. Моисей порасна. Обаче забележете нещо интересно. Божия призив започна да се проявява в неговия живот. И от момента, в който видя един египтянин да бие един евреин, той отиде и се намеси. Защо Моисей се намеси? Защото отвътре вече той усещаше Божия призив. А Божия призив за Моисей беше, че един ден той щеше да освободи Божият народ. И той знаеше, че отвътре Бог го е призвал да бъде водач. Бог го е призвал да изведе Божия народ. Само че той само го усещаше в себе си, като едно чувство. Знаете ли, един от начините да разпознаеме Божия призив в нашия живот е, че когато започнем да растем, той започва да се надига вътре в нас, като едно огромно желание. Не го разбираш точно какво представлява, обаче то започва да се надига малко по малко. Малко по малко. Но имаше проблем. Той осъзнаваше призванието си.
И нека да ви кажа, когато Мойсей застана и тръгна да убива египтянина, той всъщност се опита да влезе в призванието си. И той си мислеше, че е готов. Той смяташе, че е подготвен. Обаче Бог имаше друго мнение. Вижте 13 стих. Излезе и на другия ден. И ето двама евреи се спречкаха и казаха на обитника, защо биеш другара си? А той рече, кой те постави началник и съдия над нас? Искаш ли и мене да убиеш, както уби египтянина? Тогава Мойсей се оплаши и си каза, явно е, че това нещо стана известно. А като чу това, фараон търсеше случай да убие Мойсея. Но Мойсей побягна от фараоновото лице и се засели в Мадианската земя. И седна до един кладенец. И така, какво се случи с живота на Мойсей? Той тръгна да прави някакви стъпки, защото усещаше в себе си призванието, което Бог беше призвал. Искам да ви кажа нещо. Не е достатъчно да усещаш призванието в себе си. Не е достатъчно да разпознаваш призванието, за което Господ ти е призвал. В нашия живот има времена и сезони. В нашия живот Бог има точните неща да се случат на точното време и да се случат на точното място. Амин. Понякога ние си мислим, усещам моето призвание, готов съм, ще отида и ще вляза и ще направя това, което усещам отвътре. Въпросът е, това Божието време ли е? Или е нашето време? Защото Мойсей се опита, забележете, втори път, след като уби египтянина, и той го направи искрено, вярвайки, че служи на Бога по този начин, вярвайки, че служи на народа си по този начин. Между другото, какво веднага фараона тръгна, като разбра, че Мойсей е убил египтянин, какво фараона тръгна да прави? Тръгна да го търси да го убие. Така че Мойсей беше наясно с това, което направи. Той дори видя двама братя да се карат и той отиде между тях. И докато тръгваше да ги разтърва, двамата скочиха върху него. Това да ви се е случвало някога. Отиваш, разтърваш двама души, обаче те в един момент се съюзяват и изведнъж и застават срещу тях. На мен не се е случвало. На мен не се е случвало. Извярващи и с невярващи. На Мойсей му се случи с вярващи. Защото веднага единия се обърна и каза, ей, кой си ти, бе? Кой те постави началник над нас? И на Мойсей му се искаше да каже, че абе, хора, аз съм призван от Бога, аз имам призвание за това нещо. Да, обаче, призванието ни означава все още, че Бог ти е отделил да го правиш. И поради тази причина той разбра, че няма авторитет. И той се оплаши, защото ти го заплашиха. Ей, ние ще разкажем ти какво направи с египтянина. Знам какво направи. И Мойсей избяга от фараоновото присъствие. Но всъщност, докато бягаше от фараоновото присъствие, Мойсей влезе в един следващ етап. А знаете ли от какво се нуждае Бог, за да може да помаже, за да може да използва един човек? Нуждае се той човек да има характер. Нуждае се да има характер. Вижте, помазването, даровите от Бога, призива от Бога, те се дават. Амин. Ражда се и Бог ги дава. Има допълнително помазание, има допълнителни дарби, които Господ прибавя. Но има определени неща, които Бог дава без покаяние. Точно тия дарове, това призвание, за което ви говорих, те се дават без покаяние. Просто отпечатъка на Всемогъщия върху нас. Обаче, за да може Бог да използва някой, Бог има нужда
от характер, върху който да сложи отговорност. Тези, които си записвате, записете, че това Бог слага отговорност там, където има одобрен характер. Не е достатъчно да си харизматичен. Не е достатъчно да имаш дар. Не е достатъчно да си обаятелен. Не е достатъчно да усещаш отвътре за какво Бог ти е избрал. Бог може да сложи помазание, може да сложи отговорност там, където има одобрен характер. Знаете ли как изпитват мостовите? Преди един мост да влезе в употреба, след като даден мост влезе в употреба, извикват всички военни, бронирани, тежки машини. И те трябва да минат през моста няколко пъти. И ако моста не се клати, тогава моста е одобрен. Няма такова нещо. Построихме мост, можете да пътувате по него. Моста трябва да бъде изпитан. Така че ще ви кажа, Мойсей избяга в пустинята. Обаче тук беше Божията работилница. Тези, които си записвате, можете да си запишете. Пустинята е Божията работилница. За богоугоден характер. Христос беше в пустинята. Йоан Кръстител беше в пустинята. Апостол Павел беше в пустинята. Така и Мойсей влезе в пустинята. Бог имаше нужда да изгради характер. И сега, няма много записано, освен че Мойсей се ожени в пустинята. Родиха му се дори двама сина. Имаше вече семейство. И аз ще ви кажа, вероятно Мойсей си е казал, всяка вечер, когато се е лягал, какво стана, Господи? Нали имах призив? Нали отвътре знам, че си ме призвал да изведа народа си? Вероятно Мойсей си е казал, Господи, ама кога ще стане това? Аз си мислех, че след като пораснах, след като знам, съм готов. Вероятно Мойсей е търсил Бог. Но не е получил отговор. Какво да правим, когато не получаваме отговор от Бога? Дали това означава, че Бог се е отказал от нас? Вие какво мислите? Не е това. Дали това означава, че Бог ни е сърдит, примерно? Не. Дали това означава, че не сме в Божията воля? Защото има хора, Боже, ако не ми говориш, значи не съм в Божията воля. Ми той, Иисус беше в пустинята, сам с дявола остава. Бог там не му говориш. Той трябваше да се сбори с дявола. Нали? Да речем ли, че Исус не е бил в Божията воля тогава? Не е така. Знаете ли, по някой път ние минаваме през духовни пустини. Тогава ни е трудно да чуваме Божия глас. Тогава ни е трудно. Ние викаме към Бога, а Бог мълчи. И не отговаря. Какво Бог прави в този момент, знаете ли? Изгражда характера в нас. Учи ни да уповаваме на Него. Че ако Бог можеше да ти говори всеки ден, всеки час, всяка минута, ще ти трябва ли да уповаваш на Него? Нали? Така ли? Представете си, че Бог ви говори всеки ден, всеки час, всяка минута. Какво упование ще ти трябва? Има моменти, когато Бог мълчи. И то е за да изгражда нашия характер. Какво да правим, когато Бог мълчи? Продължаваме да вършим Божието Слово. Продължаваме да правим това, което
знаем, че Божието Слово ни казва да правим. Е, знаете ли, на нас не е по-лесно, ние имаме Божие Слово. А Моисей нямаше. Моисей нямаше. И въпреки това, има нещо, което Бог изгради, нещо в него. Знаете ли, в Изход 3 глава, искам да разберете нещо. Когато сме готови, Господ ще ни намери. Забележете, а Моисей пасеше овците на тъста си Йотора, мадиамският жрец. И като докара овците в задната страна на пустинята, дойде на Божията планина Хорив. И ангел Господен му се яви в огнен пламък и сред една капина. И Моисей погледна и ето капината гореше в огън, а капината не изгаряше. И Моисей се рече да свърна и да прегледам това велико явление, защото капината не изгаря. А като видя Господ, че свърна да прегледа, Бог го извика и сред капината и му рече: Моисее, Моисее! И той каза: ето ме! И рече: да се не приближиш тука и изуй обущата от нозете си, защото мястото, на което стоиш, е свята земя. Алелуя! Когато Моисей пасеше овцете на тъста си Йотор, какво правеше Моисей? Вършеше това, което трябваше да прави. Какво казва Божието Слово, че трябва да правим? Имаме отговорности към семейството. Така ли е? Ожениш се за една жена, харесаш я, обещаеш да бъдеш нея за цял живот. И какво трябва да почнеш да правиш? Почваш да работиш. Почваш да работиш за прехраната на семейството. Издържаш семейството. Раждат ти са твоите деца. И това е време, в което Бог работи в Моисей. Работи в Моисей. Моисей търси Бога. Но като че ли му е трудно да го намери. Бог не му каза нищо относно Божия призив. Бог не му каза нищо относно неговия народ. Дълбоко в себе си имаше нещо, което Бог искаше да се промени в Моисей. Можем спокойно да кажем, времето в пустинята беше време за умиране. Моисей умря за много неща, които Бог искаше те да умрат. И искам да ви кажа, в момента искам да ви питам, кой определи този момент? Бог. А знаете ли, че Бог може да дойде във вашия живот, без да сте го канили? Бог може да ви посети във вашата стая, без дори да сте му казали ела. По някой път Господ го прави и в живота на Моисей беше така изведнъж. За да може Моисей да разбере, Бог му привлече вниманието. Има хора, които казват, брат, ние не знаем, може да пропуснем Бог, абе не се притеснява. Нали? Когато дойде времето, Бог ще потърси. Ето го. Бог потърси Моисей. И понеже знаеше какъв човек е той, направи едно чудно явление. Имаше капина, има храст. Храст, който загори, но всъщност не изгаряше. И Моисей си каза, чакай да дойда да прегледам това чудно явление. И когато дойде, Бог започна да говори на Моисей. Моисее, Моисее! Слава на Бога, че около него нямаше коли. Слава на Бога, че около него нямаше много хора, нямаше силна музика. Слава на Бога, че Моисей нямаше смартфон и нямаше интернет.
Слава Бога, че нямаше компютър и таблет. Защото в момента, знаете ли какво ми харесва? Бог иска да се срещне с нас. В място, в което ние ще чуем Неговия глас. Като Бог се постарава да премахне всички разсейващи фактори. Мойсей беше сам с Бога на върха на планината. Планината винаги е била символ на място за среща с Бога. Така че благодарим на Бога за това, че Мойсей отиде. И когато наближаваше храста, който гореше и не изгаряше, чу Божия глас: Мойсей, Мойсей. И забележете Бог какво му казва: не се приближавай тук. Това е много странно, нали? Бог му казва: Мойсей, Мойсей. И след това му казва: не се приближавай тук. Защото това място е свято. И Мойсей изу обувките си. Знаете ли, да изуеш обувките си означава да промениш обходата си. Да промениш крачките, които правиш в живота. Това е символ на покаяние и на промяна, на готовност за промяна. Мойсей каза: аз отивам. Той тогава разпозна, че гласа, който говори, е Божий глас. И той изу обувките си като акт на поклонение, но и като акт на покаяние. Защото Бог го предупреди: не идвай. С мръсотията си не идвай тук. Знаете ли, Бог, за да ни използва, трябва да ни очисти. Той не може да ни използва с всичката светска мръсотия, която е по нас. Затова Бог му казва: не се приближавай. Защо му каза: не се приближавай? Бе, опасно е за тебе. Божията святост се избухва върху мръсотията и върху греха. И той му каза: не се приближавай. Но когато Мойсей започна: изуй обувките си. С други думи, Бог му каза: искам. Готов ли си да се променяш? Готов ли си да промениш обходата? Готов ли си да промениш, да се покаеш? Защото покаянието означава промяна. И Мойсей изу обувките си. И той разбра, че този, който го вика, това е Бог. Бога, който той търсеше години. В един момент, в момента, в който разбра, че е Бог, изу обувките си и дойде при храста. Какво стана по-нататък? Ще трябва да дойдете на богослужение в неделя след две седмици. Бог да ви благослови.